Добър вечер. Започва денят на ЕР. Аз съм Ганиела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцент върху важните теми от България и света. Каква година изпращаме и как COVID-19 обърка живота на много хора? Говорят социалният антрополог Харалан Александров, професор Христо Пимпирев, ръководител на българските антарктически експедиции, режисьорът Бойко Илиев и актрисата Кристина Митева. Време е да започваме. ...2020 под знака на COVID. Как се отрази на обществото ни? Говори социалният антрополог Харалан Александров. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, добре заварени. В последните дни на 2020 година думата определено е COVID. Ще продължи да е така и в първите дни на следващата година. Надявам се, не през цялата. Що се отнася до въпроса как се отрази, мисля, че малко рано да се каже. В момента можем да регистрираме и евентуално да се опитаме да анализираме това, което вече се случи, което продължава да се случва, но истински ефектите ще, специално в икономиката, ще ги усетим до година. Зле се отрази. Нали? Една от изключително драматична ситуация беше тази през годината, свързана с загубите, най-общо казано, които много хора преживяха, като се започна от най-тежките загуби. Загуба на живот на близки хора, загуба на здраве, загуба на работоспособност. Аз минах през това и един месец бях напълно инкапацитиран. Нали? Бях извън икономиката, извън социалния живот. Мисля, че загуба на доходи, загуба на илюзии, което също е много сериозно, защото ние живеехме твърде дълго с илюзията или по-скоро с фантазията, че сме всесилни, че нашата модерна наука и медицина може да ни позволи не просто да сме богати и икономика. Направо като безсмъртни се живеехме. Ами не точно, но имаше със сигурност нашата култура е танатофобска, т.е. има систематичен опит да се отмести смъртта и мисленето за смъртта, за разлика от други култури, които са много фиксирани върху тази тема. Има култ към младостта, култ към красотата, култ към телесността, по повод на което се появи прекрасния виц, че в момента антитялото е по-важно от тялото. Все пак хората не се загуби чувство си за хумор и това е добре. Култ към забавленията и култ към интензивния социален живот. Това също е много голяма загуба, чието параметрите първо ще оценяваме. Оказва се, че за много хора да бъдат лишени от възможност да пътуват, да ходят в чужбина, да се забавляват, да излизат с други хора е катастрофа. Нали? Че всъщност смисъл на живота им е това. И си дадохме сметка колко сме социални, колко са важни за нас срещите с другите и то телесните срещи. Нали? Живия контакт, а не този през опосредствено технологиите. Друго нещо, което е много голяма загуба според мен, е загубата на усещането за контрол, за това, че управляваме живота си, което е много висока ценност, особено за по-образованата, по-модерната част от обществото. И тъжно е да се каже, но мисля, че е факт, най-тежко го преживява всъщност най-жизнената, най-активната и най-дисциплинираната част от обществото. Това е високата средна класа, хората с професии, хората с добри позиции, хората с бизнес, които са свикнали да управляват живота си, да го планират. Нали? Те знаят какво ще стане утре, какво ще стане след 6 месеца, мислят за колежа, в който ще изпратят детето, за университета в Европа, в който ще продължи. Изведнъж всичко това спря. Оказва се, че нещо толкова малко и гадно като проклетия вирус срива просто цялата конструкция, че като къща от карти нашия живот и нашата икономика и нашите планове. Това е дълбоко депресиращо откритие и аз лично смятам, че след като мисля, че приближава момента, в който ще бъде овладяна епидемията и, така да се каже, чисто медицински ще бъде поставена под контрол с ваксините, с факта, че доста хора вече го преболедувах като мен, например, и оцеляхме. Това, което обаче предстои да лекуваме, според мен, е наранената вяра в човека и в нашите собствени сили, както и разкъсаните нишки в обществото и тъканта на социума. Мисля, че се налага, след като
по неволя открихме, че трябва да подкрепим професията на лекарите и на здравните работници, професията на учителите, която драматично се трансформира, тъй като децата постоянно се учат от къщите, от училище. Налага се да направим нещо за професията на социалните работници, които мисля, че сега предстои да разберем. Ние винаги сме го знаели, хората, които с това се занимават професионално. Не помагат само на най-маргиналните, най-бедните и най-отхвърлените. Те помагат на всички. Има нужда от някой, който да има професионално знание за това как да се справи с човек, който е в психологическа и морална криза, нали, през каквато страшно много хора ще минат. И вече попаднаха в нея. Колко дълго ще се лекуваме от тази криза? И дали ще заживеем по същия начин, начинът, по който бяхме свикнали, и вече новото нормално изглежда по различен начин? Продължителността на лечението много зависи от лекарствата и от лекарите. От техните. Така че ако откажеме да я признаеме и се държиме така, като че ли не сме понесли тези рани, най-вероятно ще зарастват бавно по естествен път и рискуват да се възпалят и да се влушат. Ако обаче се направи център така някакво сериозно усилие, което означават няколко неща. Първо означава да се оцени от обществото и, разбира се, от държавата, от институциите, колко важна е тази грижа за психичното здраве и да бъде най-накрая вменена институционално на социалните работници, които се занимават с това, тъй като в момента няма професия, която да се грижи за това нещо. Оставено е на най-тежките случаи, се оставя и на психиатрията. С другите се справят учители, родители, който дойде. Второто важно нещо е тези от нас, които имат някакъв ресурс в това отношение, т.е. които имат така по-здрави психични структури, нека го наречем, и не се улюлява толкова при ударите на живота, да помагат на тези, които се справят по-зле, и това се случва. Добрата новина е, че се оказа, че българското общество през частните, през личните мрежи, не в институционален план, все пак има доста солидарност и доста подкрепа, която компенсира недостатъчният ресурс, който разполагат публичните институции. Държавата, разбира се, прави каквото може, преразпределя ограничения ресурс, който разполага, което винаги води и до някъде облегчава проблема, обаче на свой ред създава други проблеми, нали, понеже всички в момента са се втренчили в бюджета и в това, което могат да получат. Но оказа се, и това не се вижда, това не е в новините, трябва да си антрополог, за да го откриеш, да се занимаваш с изследвания, че хоризонталните мрежи са се мобилизирали и са започнали да поемат част от удара. Но проблема с, както с всяка мрежа, е, че не всички са включени в нея. Има страшно много уязвими хора, които не разполагат с достатъчно ресурс, с достатъчно социални контакти, не познават хора, които им могат да ги подкрепят и да им помогнат. И според мен тези хора ще предстои да влязат в много, много тежко, да преживеят допълнително загубата на социален статус и на доходи. Аз не мисля, че ще има катастрофална икономическа криза, в която да има гладуващи хора, но ще има много хора, които ще се чувстват много загубили, много депресирани и, разбира се, много гневни, и за тях трябва да се някой да се погрижи. Не виждам в момента. А има ли кой да се погрижи? Казахме държавата, всички са се вторачили. Държавата прави това, което може, с ограничен ресурс, който има, по начините, по които го прави винаги. Тоест, винаги е леко хаотично, винаги е леко кризисно, което даже тежко, което означава, че следва, така да се каже, проблемите, няма план, за да ги посрещне, но просто нашето общество е такова, то функционира кризисно. И още не е случайно, че начало на това общество сме избрали кризисен мениджър в лицето на Борисов, който тази криза обаче отвъд му идва в повече, според мен, и на цялото ни общество. Прекалено много елементи има. Значи имаме, вижте какво стана през годината. Имахме първа вълна, имахме затваряне, имахме икономически загуби, имахме политическа криза с протести, бунтове, въстания и прочее, макар и леко театрални, след което имаме втора вълна на затваряне, ужасен страх. Значи в момента това, което се усеща, то го усещаш, почти е плътен, почти е във въздуха. И нещо по-лошо се случи. Хора, които успяваха ефективно да отрекат страха си и да се държат така, сякаш няма проблеми, няма болести, няма сякаш вирус. Сякаш всичко е конспирация заради едни пари. Да, това беше... Чувахме до след лятото. Това ще продължаваме да ги чуваме. Сега само, че понеже очевидно се сблъскахме съвсем челно с реалността на тази беда, просто конспирацията ще се измести в посока на това да обвиниме някои злодеи. Нали, всички конспиративни теории в основата има опита да си възстановиш контрола върху ситуацията. Много по-стряскащо е да си ядеш сметка, че нещо малко, което е на ръба на живата материя, може да разклати нашата цивилизация, отколкото да вмениш вината на някой могъщ човек като Бил Гейтс. За това ли е такъв процент от българското население вярва на конспиративни теории и вече в зависимост от ситуацията
както казах, ти измисля си нови злодеи. Аз съм, понеже се опитвам да се държа дисциплинирано като всеки следовател, мога да кажа само, че това са хипотези. Те трябва да бъдат верифицирани чрез някакъв валиден научен метод. В момента не е правено такова изследване, така че всяко такова твърдение е в някакъв смисъл спекулативно, но да, на мен ми звучи правдоподобно такова обяснение. А колко опасно е да живеем в този страх? Много. Защото до този момент не знаехме какво е. Сега страх за близките, страх за живота. Да, този страх за утрето. До сега винаги сме живяли в нещо като дисперсирана тревога или анксиозност, която е характеристика, държа да го кажа, на късномодерните общества и на глобализиращата се икономика. И тя е свързана с това, че природата на икономическият обмен е такава, и респективно на социалното и на икономическото състояние на хората, че изисква постоянно напрежение. Просто това е свирепата истина за глобалния капитализъм. Той работи по-добре, по-продуктивен е, когато много хора се чувстват постоянно притиснати и трябва ежедневно да се борят и да доказват и да произвеждат. Нали? Това не е този блажен традиционен свят, в който ограничението е ограничено както потреблението, така и мераците на хората. Там си се родил селянин, занаячия или барон и горе-долу знаеш какво предстои при живота. Тук не е така. Тук всеки ден трябва да се бориш и да полагаш усилия и това прави живота труден, тревожен и в много голяма степен е предсказуем. Решение, ето сега да се вакцинираш, да носиш и да не се вакцинираш, и пак конспирацията стои в основата. Културата винаги изостава спрямо икономиката и спрямо технологиите. Комбинацията от технологичен взрив, нали, особено в комуникационните технологии, плюс шеметната трансформация на света, която донесе глобализацията, идва в повече на много големи групи хора и на цели общества. И разбира се, те удариха спирачката. Това беше Тръмп, това е, нали, консервативно-националистическата вълна. Казах, дайте да поспреме малко, че ни идва в повече. Тъкмо се поуспокоихме и ни връхлетя това чудо, което ни хвърли в нов ужас, защото сега към цялата натрупана тревога и несигурност за статуса ти, за бъдещето, за децата, изведнъж се за бизнеса ти, изведнъж се добави и това нещо, което наистина драматично отхвърля капацитета на обикновения човек да се справи. И затова ние изведнъж преоткрихме ресурса на държавата и се втренчихме в нея. Така както ние искахме и смятахме, като много хора споделяха нещо, някакъв така либертариансько-анархистичен възглед, можем и без правителство, това само беля от него. Нали? Изведнъж се оказа, че без него много трудно да се справяме. Дано да преосмислиме не просто ролята на държавата като еманация на социалната солидарност, но и ролята на общностите в този процес. Това, което се случи съвсем накратко, е, че първо изпитахме големи групи хора ужасяващ страх. Те толкова се оплашиха, че го отрекох. Всъщност, конспиративните теории, от твърдението, че няма, е форма на denial. След което се срина тази психична защита. Оказа се, че страхът е основателен. И в момента хората са не просто оплашени, те са ужасени от това, че са оплашени. Значи това е страх от втори ред. Ние първо сме оплашени от достатъчно причини в реалността и сме оплашени от собственият си страх, който се оказва, че не може да управляваме. Това е огромно предизвикателство и за това твърдя, че в толкова извънредна ситуация трябва да има някаква допълнителна грижа за психичното здраве. В нормалния живот нашите психични структури не са подготвени да поемат такъв удар. А вярата може ли да бъде упование на този? Да, съвсем сигурно може да бъде. Всъщност, една част от голямата драма на модерния свят е, че ние, така да се каже, заменихме вярата в отвъдното и в класическата религиозен модел на упование в добри сили, с в някакъв виш разум или в добрия бог, с вяра в гордия човек, който е в състояние сам да направи рай на земята. Това е голямата революция и в неговите научни постижения. Нали, няколко стотин години ние правиме чудеса с този свят. Живеем по-дълго, живеем по-богато от всякога, живееме обаче и по-тревожно. И в този период, между появата на вируса и появата на ваксината, която, слава Богу, вече е на хоризонта и скоро ще бъде тук, се появи една пролука на голям срив в тази вяра в модерните технологии, в способността на човека да бъде бог на земята. И аз мисля, че това е екзистенциална криза. Мисля, че е дълбок удар в, така да се каже, в нашата онтология, в нашите основанията на нашата култура. Тоест имаме и културна криза на всичкото отгоре. Имаме криза на самонадеяние, безгрижен, жизнерадостен и доста нарцистичен начин, по който хората живееха. Сега, младите могат да продължат да се живеят още известно време, така да се правят, че нищо няма. Но... И то това обаче не може да продължи вечно. Точно така, защото тяхните родители започват да боледуват и изведнъж се оказва, че младите трябва да пораснат бързо. Това е новата ситуация. Този безгрижен период на
безкрайно юношество, което ни предлага индустрията на развлечението, рязко спря и вместо да ходиме по купони, по дискотеки, да се време по кръчми, да се забавляваме на рейв партита, се налага да се грижим за болните си баби и дядовци и родители, което е една ситуация на много травматична, но и ситуация на порастване. Нали? Това е ситуация, в която предизвикателство, което вероятно хората ще преоткрият, освен слабостите си и силните си страни. Тоест, казано много банално и много така в духа на популярната позитивна психология, кризата е възможност. Значи ние трябва да открием този ресурс в себе си, в нашите отношения с другите, който да мобилизираме, за да се справим и да продължим. В този смисъл ще ни промени. Няма как да сме съвсем същите. Що се отнася до начина ни на живот, ние купнеме да мине като лош кошмар, да се приключи с локдауна, да си се вакцинираме или там да не се вакцинираме, в зависимост от нашите вярвания, и да се върнем към жизнерадостният и разпътен начин на живот, който да свърши март, април, май. И да го удариме на купон. Аз знам какво ще стане сега след 21-ви, като спре. Нали? Ще има взрив на нездравословно празнуване. С тежко прияждане, препиване, с много близки социални контакти, за да може да се позаразиме още малко, след което, разбира се, това ще даде нов натиск, ще произведе вероятно върху здравната система. Надявам се тя да го поеме, както пое и този, макар че беше на ръба, беше пред срив. Продължава обществото да бъде разединено, въпреки кризата, въпреки това, което се случва, въпреки човешките животи. Защото то не е по-разединено от преди, то открива колко е разединено. Това е характеристика на много стремителното разслояване и фактически социалните различия, социалните противопоставяния, разбира се, и културни, и политически, с функция на бързото развитие. Ако бяхме седели такива, каквито сме, традиционни, еднакви, без големи разлики в социалните постижения и в статуса и в стандарта, нямаше да сме толкова напрегнати и разединени. Сега се оказа, че има хора, които успяват много, има хора, които не успяват, има хора, които развиват много различни стилове на живот, има хора, които избират съвсем други неща да вярват. Едни вярват в конспирацията, други вярват в либералната демокрация, трети вярват не знам какво в марсианците. Нали? И всичко това трябва да се научи да живее заедно. И в момента, това, което ако има нещо тревожно, е, че кризата изостри, така да се каже, противопоставяне, което винаги е имало, поколенчески, между младите и възрастните, като общо взето младите се сърдят на възрастните, че нещо да си изпуснаха нещата и сега се налага да живеят в стрес, не могат да се забавляват както са научени. Възрастните смятат, че моите са твърде безгрижни и безотговорни. Появи се противопоставяне между различните гилдии и професии. Нали? Лекарите изведнъж получиха много власт, но същевременно са на ръба на изтощението. И в този смисъл хем станаха много важни, хем всички се втренчихме в тях и започнахме да изискваме от тях чудеса и да им се сърдим. Че и да ги обвиняваме. Учителите се оказах другата група, която беше атакувана, защото от тях се очаква, както се разбира, да дундурят децата и да ни отбременят от това да сме по цял ден. Тях изведнъж се оказа, че те не могат да го правят и родителите са им сърдити. И обратното, учителите се сърдат на родителите, че децата са им диви и невъзпитани. Тоест всички тези неща, които винаги са били с нас, сега много се изостриха. Същевременно обаче с това... Когато говорихме за държавата, това разединение между институциите, между власт и опозиция, можеш ли в тази криза да видим някаква степен на държавничество? Ами ние видяхме. Значи, кога? Ние бяхме в момента, в който стана ясно, че сме изправени и че започва много сериозна криза, те някакси си прехапаха езика, желанието да се обвинят, да се наплюят, да се нахейтят, да се саморазправят един с друг българските политици и общо взето заеха доста смирена позиция. Сега много се подиграват на тези политици, начало с Корнелия Нинова, които отидоха по клиниките, но това е смирение някакво. Нека да е по-късно, нали? Може да е форма на популизъм, но има и форма на героизъм в него. Значи им хората, които са в лидерски роли, много бързо разбраха, че деструктивната, че конфронтационна и саморазрушителна позиция е губеща не само за тях и за обществото и че няма да им бъде простена най-вече. Тъй като те постоянно се явяват на проверка на общественото мнение, което е много взискателно и доста разгневено и разбира се, трябва да се ходи на избори след няколко месеца. Така че и на тях не им е лесно. От една страна, основният начин, по който се прави политика в България, е да обвиниш другата партия, че лоши не се справя добре. Това, поради липса на политическо въображение, което е проблем на изоставаната ни, на провинциалната ни политическа култура, не знам как по-меко да се изразя,
ние винаги прибягваме към това да намерим враг и да го посочим гневно с пръст и да го обвиним колко е лош и колко е провален. Изведнъж се оказва, че това не върши работа. Тоест налага се много бързо и политиците да пораснат, както от управляващите, така и от опозицията, и ако обичат да се почнат да се държат като зрели хора, което означава да се държат подкрепещо, а не обвиняващо. Така, аз да мисля, че това стана. Мисля, че в много голяма степен в момента те са много по-кротки и по-обрани, отколкото бяха, което още не означава, че като се успокоиме и като мине, нали, ужаса и такава, да, най-вероятно ще подивеем отново и пак ще се нападнем и ще се захапаме за врата и ще се изпобиеме и изпощипеме. Предстои драматично политическо шоу, според мене. Но трябва да се признае, че в момента най-голямата криза малко си усмириха страстите. Което сигурно им коства страшно много, като ги знам. Благодаря ви. Нали, какво има психичната структура. Ще го видим това политическо шоу. И до нови срещи. Харалан Александров пред Денят УНР. Сега следват рекламите. А вие останете с нас.